Здравейте! Нашия следващ лектор се казва Явор Янков. Той харесва добрите технологии и се опитва да не мрази лошите. Също така искрено вярва, че софтуера трябва да е свободен и също така да носи ценна промяна за света. Така, чувате ли ме? Здравейте! Така, аз казвам Явор Янков. И когато правих тази презентация, изчуих какво да напиша на този слайд. Написах, че съм софтуерен генералист. Защо написах това? Защото като цяло не обичам тайтълите. Не смятам, че хората са Java хора, .NET хора и някакви други хора. Смятам, че хората са девелопъри. И да си изберат някакъв тайтъл, който зависи от текущото състояние на технологията, не е много подходящо. Човек може също така да бъде специалист, да си избере едно нещо, да задълбае вътре в него и да продължи натам. Това също е една добра стратегия за развитие, но за момента това, с което съм избрал, е да видя всичко от целия свят покрай девелопмента, да оценявам нещата, сравнявайки ги едно с друго и да не ги приоритизирам на база на някакви ревюта и какво мисли някой друг. Така, в момента работя в Обекто и там занимаваме с най-различни технологии, голяма част, които е open source. Това, което аз реших да представя тук днес, е да поговоря малко за Enterprise Integration Patterns и също така да ви покажа някаква част, която е имплементирана с Apache Kama. И така, нека да започнем с малко история. Системите, исторически погледнато, когато се задава софтуер, хората са правили на различни парчета софтуер и всяко едно си работи самичко за себе си, изолирано, върши някаква работа, хората го ползват и всички са щастливи. Но преди около 20-30 години вече имало достатъчно софтуер и е трябвало един софтуер да работи с друг. И тогава е трябвало да започне да се интегрират. Едно от първите неща, които са измислили хората е, ние от система А ще изкараме един файл и ще го вкараме в система Б. Така са направили един от първите и най-бейсик патърни за интеграция на софтуерни продукти. И това е изглеждало да работи в началото. Имало е хубав декъплинг. Едната система си работи, другата си работи. Някъде се експортва някакъв файл, влиза. Това няма значение. Било асинхронно. Можело е да обработва бачове от данни и са започнали да излизат най-различни формати, които това се случва, но с това нещо са дошли и проблемите. Апдейтите не са били реал-тайм, нямало е някакъв стандартен апроч как да стане това, всеки си решава как ще си експортне файла, много често това е било ръчно. И с времето това нещо става все по-сложно и все по-сложно и затова хората през 80-те си казали, не, това с файловете, ние ще го правим, обаче дайте да започнем да правим нещо, е такова много готино. Дайте да си шернеме базата данни между нашите апове. Те, системите са много готини за бази данни за управление, имат транзакционен модел, ние всеки приложение ще си пише неговите данни, пък общите данни, те ще се изолират с транзакции, има по редове, по таблици. Нека да видим какво ще стане и какво е станало, като уния криви стрелки е станало. Има много сериозен къплинг, много големи перформанс issues и много сериозно комплексити. Едно от нещата, които може би няма да продължи като патърн според мен е да се прави това нещо. Да, наистина, те винаги са били в sync. Много са добри за структурирани данни, но да си шернеш базата данни между различни апликейшени просто не работи винаги. След което хората са казали, това с база данни няма много да работи, ние файловете си ги ползваме, нали? Ма те имаха уния проблеми, които споменах. Нека да направим RPC call. RPC call означава Remote Procedure Call. И какво са казали хората? Ми, значи сега ние ще имаме системата. Системата А и системата Б. Системата А ще викне някаква функция на Б и Б ще върне на А. И тук са се пръкнали много протоколи, които това нещо да се случва и транспорти. И
в крайна сметка системите са били декъпълнати, бизнес логиката е била инкапсулирана, това е много хубаво, обаче са почнали много проблеми от рода да се хендълват проблеми с лейтенсито, примерно една система, ако не отговори, трябва да има аерохендлинг за това, трябва да има хендлинг, какво се случва, ако една система спре да работи. И проблема е, че голяма част от комуникацията е била синхронна. И затова следващото нещо, което идва и за което аз ще говоря на тази презентация, са меседжите и опашките. Тогава се разглеждат двете системи като една, която е sender и една, която е receiver. Системата, която е sender, тя произвежда някакво съобщение, а пуска го по някакъв канал и ресивъра го приема. До какво води това? Това нещо дава възможността цялата тази комуникация да бъде асинхронна, защото по същество сендъра, той си произвежда съобщението, пуска го в канала и затваря. И казва, аз бях до тука. Вече ресивъра, кога ще го получи това съобщение, кога ще го работи, това не е отговорност на сендъра. Така временно дори мога да разделите двете системи, да бъдат разделени и в някой друг момент пак да се свържат. Един друг проблем, който решава, е, че когато интегрираш две системи, се е случвало една от двете да е по-бавна, доста по-бавна. И тогава ни трябва възможността ние да можем да направим някакъв вид тротлинг, забавяне на обработването на данни, което е отговорност на месеч канала, който може да реши в каква степен може да натовари клиента, който приема данните. Да, всъщност възможността да може да се вкарват intermediaries в цялата работа, в комуникацията в канала, ако ние кажем, така, ако ние кажем, той сендъра всъщност не го интересува и не знае как да стигне до ресивъра, той само ще си пусне съобщението, нас ни интересува обаче, ние с това съобщение може ли да правим някакви неща в канала, оказва се, че може да правим и даже е много хубаво да ги правим, защото тогава ние имаме възможността да композираме съобщенията, да прилагаме пайпове и филтри върху тях и също да правим enrichment. Тоест ние в едно съобщение може да изпратим малко съобщение и то изведнъж да стане някакво голямо и това е отговорност на канала и на системата, която прави интеграцията. И не на последно място по важност, когато имаме системи, които са много конкурентни. Нека да си представим една картинка. Страшно много реквести и ние искаме да ги обработим. Не ни е много важно лейтенсито, но ни е важно, че искаме да са много. И тук ще ви дам един пример. Примерно вие сте на път и сте с много бърза кола, обаче има задръстване. Бързата кола надали ще ви помогне да минете много по-бързо през задръстването, отколкото ако просто има по-голям път и всички могат да минат по-бързо. И какво се е случило? Използвайки подобен вид на комуникация, изведнъж се оказва, че той е сравнително успешен. Направени са много продукти и много системи са си задали за цел да имплементират подобен начин на работа и е мържнал един pattern language. Като дока не съм лиснал системите, защото те не са open source. Като цяло, те са страшно много, има поне 50 през 80-те, но нито една от тях почти не е open source, не е била viable. И така, ето тук двата автори, Грегор Хоп и Бой Улф, са написали ето тази книжка, която разглежда проблема. Те поглеждат върху тези архитектурни решения, екстрактват 65 шаблона, които те смятат, че са някаква обща част и произвеждат графични компоненти, които да ги представят, за да могат да бъдат обяснявани. И така.
за да мога да бъде зададен един патърн, да бъде обяснен, той има нужда от някакви елементи, за които да си говорим. И елементите са, грубо казано, на категории endpoint-и. Endpoint-и, това са ето тези неща. Те могат да бъдат начална или крайна точка на, на една схема, която е базирана върху message channel queue-та. Има messaging патърни. Патърни, т.е. това са патърни как да бъдат конструирани самите меседжи. След това има канали. Има някакви механизми за рутинг, които обясняват, че някакви съобщения на база на определени условия трябва да бъдат рутирани по различен начин. Може да се прилага меседж трансформация. И в цялата схема има един клас патърни, който отговаря за System Management, който е много важен, защото в една такава система веднага изниква следващия проблем, че ние решихме проблемите, ако нашите основни неща, които работят, ако едното спреше окей, ако другото спреше окей, какво става, ако цялата нашата интеграция спре или не е окей, как ние може да я наблюдаваме. Затова излизат още работа по това да се наблюдава цялата система, да има логинг и да се обработват нейните грешки и проблеми. И сега ще ви покажа един патърн, който е директно изваден от книгата. Той се казва Compose Message Processor. Идеята на този патърн е, че той представя теоретично обработката на един меседж за поръчка. Поръчката тръгва като меседж, който излежа ето така, който има две еднотипни неща, едно различно, и излиза в нашата система, след което имаме сплитър, който разделя всички елементи от поръчката ни на отделни. След това се влиза в патърна за рутер, който казва, че всеки един от компонентите вече е разделен, това са вече отделни меседжи, а отива към конкретния инвентар, който трябва да бъде. Накрая всички съобщения, които са били разделени от сплитъра, биват агрегирани и към този, който го интересува, отива съобщение с вече валидирана поръчка. Един друг интересен патърн е claim check, в който при нас тръгва едно съобщение, което важната част, която ни интересува, е тази жълтата. Тя е много по-малка и има много повече данни, които са доста тромави за обработване и като цяло ненужни за процеса, който искаме да направим тук. Затова с първия патърн намаляваме данните. Те отиват в Data Store, в някакъв Data Store, след което вървят по канала, където биват обработени от схемата не личи как, просто тук могат да случат много неща с тях. И накрая, когато трябва да ги върнат, минават през Data Enricher Pattern, който трябва да се свърже с същия този Data Store, да възстанови съобщението и да го върне обратно на този, който му трябва. Един друг интересен патърн, който мога да ви покажа, е този, който е за вече, той отговаря за самата система, как трябва да работи, когато някакво съобщение се загуби. Така е Dead Letter Channel. И по този начин принципно се представя какво ще се случи, ако не мога да стигнем до ресивъра и трябва да си направим някакъв error handling. Т.е. ние в този Dead Letter Channel тук ще трябва да направим някаква обработка или да си запишем съобщенията някъде. Може да вдигнем някаква аларма, някъде да погледнем какво се случва, защото по-вероятно е да не е проблем в логиката ни, а да е проблем в някоя от системите ни. Или просто да го върнем обратно, ако смятаме, че това цялото нещо, което се е случило, е нормално. И така, аз тук сега ви показвам някакви патърни и говоря ви, обаче защо е това цялото нещо. Цялото това нещо е, защото когато трябва да разглеждаме как ще направим една интеграция, е много важно ние като хора да можем да комуникираме един с друг. Сега на вас не са ви особено познати, защото аз предполагам, че ви представям тези неща за първи път, но като цяло върху тях ние можем да водим разговор.
Използвайки една така абстракция, ние може лесно да композираме различните патърни, може лесно да ги формализираме, да използваме съществуващи DSL-и и да основем комуникацията си на това. Като някой има ли тук, който не знае какво е DSL? DSL означава Domain Specific Language. Идеята е, че когато базираме разговора си в момента за тази презентация, част от Domain Specific Language са endpoint, канали, messaging queue, такива неща. Ползвайки патърните, ние изграждаме един DSL, с който ние вече може по общ начин да разговаряме за всякакви проблеми, когато интегрираме различни системи. И така, каква е разликата между патърни и компоненти? Идеята е, че когато става дума за шаблони, така наречените патърни, ние се интересуваме от човешката комуникация, от това ние да се разбереме помежду си, не някакви системи да се разберат помежду си. Те обикновено са фъзи, те ни служат за дизайнто, за да мога да покажем ние какво решение предлагаме и са platform independent, на практика представляват основно картинки. Обаче, когато говорим за системи за интеграция, базирани на тия патърни, тогава става въпрос за компоненти. Компонентите са вече, могат да се разделят от конкретни имплементации или композиции от патърни, които са прецизни, те се използват наистина за, в System-to-System Communication, те могат да бъдат рънати и също така са зависими вече от платформата, на която работят. И така, така идваме до Apache Camel, което е, какво е Camel? Това е някакъв много труден въпрос за отговаряне като цяло. Основно е фреймворк. Фреймворк, който прави интеграцията по-лесна, предоставя конкретни имплементации на патърни, компоненти и ендпойнти, колекция. Голяма част от тях трябва допълнително да се сложат, защото се разработват от third party девелопери, не са в екипа на Camel. И също така предоставят механизми за DSL, за да може всичко това нещо да бъде вързано заедно. И така, за да рънете Camel ви трябва Java 7. Може да го рънете стендалон в Web контейнер и като OSGI с Blueprint. Като общо взето това, което трябва да направите е да надигнете един канал контекст и оттам нататък контекста може рънтайм да промените схемата, по която се случват нещата. За да си опишете рутовете, ще ви трябва някакъв DSL да ползвате на някои от езиците, като тези, които аз съм гледал и стават горе-долу, са за Java, Scala, Groovy, Spring XML. Има един куп други, които не съм много сигурен доколко са viable и доколко се поддържат. Като цяло, това, което съм пробвал да направя е да го разделя от Spring, но не е много яко. Мисля, много компоненти, които реално депендват на Spring и като цяло, ако имате нещо против Spring, по-добре да не го пробвате. И така, сега ще ви покажа един доста екстремен екзампл с код, в който с един от компонентите за Camel, който се казва Camel REST, се прави REST фасада. Като тук сега мога да се конфигурира това нещо, да работи с Jetty, с Netty, с всякакви web контейнери, които могат да бъдат конфигурирани, но това е изцяло в друга част на апликейшена. Тук в тази част, това е един сетъп на един Camel root, където е демонстриран DSL за REST фасада. Като цяло тук може да видите как се прави endpoint за user, има някакво описание, описва се, нали, какво е меседжа, какъв тип е, той е JSON. И от тук нататък вече мога да се напишете другите върбове, които трябват за HTTP. Съответно, Camel разбира от ето такива неща, които са URI на endpoint-и и те се ползват много. Общо взето за всеки един от компонентите, който има, който е входен или изходен, има някаква спецификация за URI. В случая този е за Bean. Тук си има предвид основно Spring Bean. И примерно това е начинът, по който се предава, че след като се случи тук един GET,
се намапва към ето този клас, праща се на user service bean към метода getUser и ID-то на юзеркоса, който трябва да дойде, то идва по конвенция от това, което идва в get. То бива сложено на, като header поле в съобщението. Съответно, тук това нещо може да мине и през някакви други бинове и класове, за да бъде преобразувано в нещо друго. И така, като цяло, това нещо ви го показа, за да ви покажа какво може да прави DSL, а не за да ви го препоръчам като подход. На мен лично не ми харесва много. И така, една друга идея за нещо, което може да бъде направено, е може да бъде направен на indexing root, в който може да се процесват документи за Full Text Search Engine, да това нещо да се случва на background. Искаме да мога да добавим още неща, докато се случва процесинга. Искаме да редюснем лода на сървъра, който прави индексинга и да правим булкинг, защото операцията е доста по-бърза, когато пратим повече неща наведнъж. И също така искаме да направим и малко error handling. И сега ще ви залея с много ситен код. Виждали сте този код от хората? Опитах се да го изрежа. По някакъв начин може да направим зум на това нещо. Така е, че ще трябва да изляза от презентацията. Ще го покажа по друг начин. Добре, ще ви покажа едно друго демо преди това. Така, това се вижда вече. Нали? Измислихме много добре. Така. Тук съм ви подготвил един малък пример с Real Working Code. Тия кюве тук може сега да ги изкопирате и да ме прецакате. Ама ще ги изтрия след презентацията. Това е примерен код за нещо много просто, което се случва. Значи целият ап, който е това маркираното нещо, реално, останалата част е конфигурация. За да мога да ви го покажа по-лесно, това, което исках да направя, е да... Все пак говорим за интеграция и един от най-простите примери, който се сетих, е да интегрирам някакъв data source с нещо, което ние ще гледаме и затова примера е как да слушаме за някакви твитове в Twitter и да ги постваме в нашия рандом канал в Slack. Общо взето, това, което трябва да направим основно е да надигнем някакъв ап. В случая съм избрал да е Spring Boot с някаква много проста конфигурация, която не е много подходяща за истински Enterprise Application, но това, което се случва тук е, че имаме един bean, който е Slack компонента, който е конфигуриран като Spring Bean. Просто трябва да му се сетне webhook URL, който идва от Slack. И тук отдолу по друг начин, по време на рънтайма, се взима Twitter компонента и се сетват неговите неща. Следващото нещо, което на нас ни трябва тук, е да вземе самия Twitter стрим, да направим филтър, който е поет този keyword. Тук сме включили някакъв кейшинг, който идва out of the box, за да не ни пада сервиса. И това, което трябва просто да направим, е да го запратим към Slack рандома.
И сега ще го пуснем това нещо. Само да видим къде го бяхме оставили. Съм убил предварително. Това, което се случва в момента е, че пускаме един на Spring Boot App. Той се пуска и тръгва един на... Тръгва да слуша на на Twitter за това нещо и в момента, ако твитнете нещо, може да пробвате да твитнете нещо с хештага OpenFest15, то ще излезе ето там в логовете, също така ще издрънчи в Slack канал, който имам. Някой, който да иска да пробва. Нямате Twitter. Само че... терминалът е... Ето от този твит, който излезе тук отдолу. Аз съм я Slack канал. Ще трябва да отворя един браузър, за да ви го покажа. Ето тук, където съм го пускал и той си работи и си взима някакви неща. Ето мога да видим, че другите зали са доста по-активни в момента от нашата. И така, това нещо в момента може да си работи indefinitely доста дълго време, докато не хитнеме някой limitation на Twitter, който да ни отреже, защото не е хендълнато в примера какво се случва тогава. Но тъй като с по-стриминг апито, това, което ще се случи, ако си спра connection и го пусна, е, че ще спре тази цялата комуникация и ще се възстанови след някакво време по-нататък. И така, други екзампъл, който е код, сега ще се опитам да го достъпя, за да ви го покажа. Да. А в момента е много голям. Това е някакъв Uber jar, който заради Spring Boot съдържа всичките dependency-та. По принцип не ти препоръчвам да ползваш Spring Boot в неща, които смяташ да са production. Но много голям, това ми е. Някъде там е, може и повече не. То самия клас, който се казва Uber War и нещо подобно, то прави War и на всичкото отгоре не е само джар, ми рънка и в Tomcat, който се пуска. Така че натоварил и целият Tomcat трябва да е доста повече от 100 мегабайта. Защото Spring Boot може да прави малки приложения. По принцип мога да се конфигурира, в момента е някакъв голям, защото съм сложил да сложи всичко, просто за да пусна демо. Благодаря. Така, някакви други въпроси? Само да попитам, има ли въпроси от интернет? Нямаме въпроси от интернет. Мисля, че това да. Благодаря.